И здравейте хора, аз съм Хелзарт и всеки ден, всеки божи ден ще има стрим от 8 часа. И да. Не всеки божи ден. Значи, не, вчера имаше стрим, днес ще има стрим, утре четвъртък ще има стрим, петък ще има стрим, събота ще има стрим и неделя ще има стрим. От понеделник не, защото сме на училище. Да, гайз, добре чухте. Утре и след утре не сме на училище. Супер! Нали? Не сме на училище. Това го чух от източник верен, така че не ми се оправдавайте. И да, на 8 часа пак стрим Firecraft. Ако на някой му се гледа нещо друго да пише в чата на стрима, да си сваля играта докато играе на Firecraft. И да. Чао!